Часовникът показваше 5:30 сутринта, когато Мария Петрова натисна бутона на 8-я етаж в блестящата стъклена сграда на Техновижън, най-успешната IT компания в София. Облечена в сиво работно облекло, с кофа и парцали в ръце, тя изглеждаше като всяка друга чистачка, идваща на сутрешната смяна. Никой от служителите, които щяха да пристигнат след 3 часа, не знаеше истината. Никой не подозираше, че жената, която мие тоалетните им, всъщност е основателката и собственик на 80% от акциите на компанията. Мария беше основала Техновижън преди 15 години, превръщайки малък стартъп в империя с годишен оборот от 50 милиона лева. Но последната година нещо се беше обърнало. Финансовите отчети показваха странни несъответствия. Оплаквания от клиенти растяха, служители напускаха без обяснение. Нещо гнило се случваше в компанията и тя щеше да разбере какво. Затова преди месец, без да казва на никого, освен на адвоката си, тя се беше преоблякла в чистачка. Беше наела истинска чистачка – Даниела, която внезапно беше спечелила безплатна почивка за месец. Мария беше взела нейното място, нейния униформа, нейния график. Първите дни бяха откровение. Гледайки света от невидима позиция, тя видя компанията си с нови очи и това, което видя, я ужаси. Унижението започва: „Ей, чистачке!“ Изкрещя гласът зад нея. Мария се обърна. Виктор Младенов, новият финансов директор, който беше назначена преди 9 месеца, стоеше пред вратата на офиса си с чаша кафе. Капки бяха изпръснати по целия мраморен пот. „Разлях кафето“, каза той с арогантна усмивка. „Изчисти го. Сега.“ „Разбира се, господин Младенов“, каза Мария тихо, наведе глава и взе мопа. Докато се наведе да изтрие, той каза небрежно: „И кога свършиш, има една купчина буклук в заседателната. Някой трябва да научи тази чистачки да работят правилно.“ Тя стисна зъби, но не каза нищо. Това беше част от плана да остане невидима, да слуша, да наблюдава. Но Виктор не беше единственият. По-късно същия ден, докато чистеше кухнята на 5-я етаж, Мария чу група младежи от маркетинг отдела. „Сериозно, тези чистачки са толкова тъпи“, казваше една млада жена с пронизителен глас. „Силвия, ръководителят на отдела. Обяснявах и 3 пъти как да подрежда рециклирането. Очевидно е прекалено просто да разбере.“ Какво очакваш?“ Отвърна младеж с косъм извит назад. „Чистачка е. Ако беше умна, щеше да прави нещо друго.“ Смехът им отекваше в кухнята. Мария продължи да мие шкафовете, лицето й безизразно, но вътре кипеше. През следващите седмици унижението стана рутина. Всеки ден донасяше нов инцидент. Управителният директор Георги Ангелов, мъж, когото самата Мария беше повишила преди 2 години, я накара да чака 20 минути пред офиса си, защото говореше с важни хора, само за да й каже да изхвърли буклука. HR менеджерката Елена Костова говореше на телефона точно пред нея, обсъждайки как трябва да намерим по-евтини чистачи, тези струват твърде много за това колко малко правят. Младши програмист просто хвърли празната си кутия от храна на пода пред нея и каза: „Това е твоята работа, нали?“ Но най-лошото беше начинът, по който говореха, сякаш тя не съществуваше. Разговори за измами, за манипулирани отчети, за откраднати идеи. Всичко казано открито пред невидимата чистачка. Откриването. Една вечер, седмица след като започна, Мария работеше до късно, нарочно. Знаеше, че Виктор Младенов и Георги Ангелов често оставаха след работно време. Искаше да чуе какво говорят, когато мислят, че никой не слуша. Скрита в малкия склад за чистачески материали до заседателната зала, тя остави вратата леко приоткрита. „Колко още?“ питаше гласът на Георги. „Още 2 месеца“, отвърна Виктор. „После акциите падат достатъчно, купуваме ефтино и тази глупачка Мария се връща към компания, която повече не контролира. Ти си сигурен, че не подозира нищо? Моля те, жената е в някакъв си спа курорт в Тайланд, докато ние рушим бизнеса и отвътре. До момента, в който се върне, ще е твърде късно.“ Смехът им беше студен
изчислен. Мария едва дишаше. Значи това беше саботаж отвътре. Виктор и Георги, може би и други, активно разрушаваха компанията, за да обезценят акциите и да поемат контрол. Тя имаше си информация, но искаше повече, искаше имена, доказателства, всички участници в заговора. Затова продължи да чисти, гняв и откритие. И сеце, всеки изминал ден, Мария разбираше повече. Слушайки разговори, които никой не криеше от просто чистачката, тя събираше части от пъзела. Елена от HR беше манипулирала досиета, изгонвайки добри служители и наемайки некомпетентни приятели. Силвия от маркетинг беше предавала стратегии на конкурентна компания. Иван, главният технологичен директор, бавно саботираше проекти, карайки клиенти да напускат. Всички водени от Виктор и Георги. Но има един човек, който беше различен. Мартин Димитров беше млад програмист, едва на 26, който работеше до късно всяка вечер. За разлика от другите, той винаги благодареше на Мария, когато тя изпразваше кошчето му. Веднъж дори и донесе кафе. «Трудна работа», каза той с искрена усмивка. «Благодаря, че поддържате всичко чисто». Една вечер, докато Мария чистеше около неговото бюро, тя го видя как гледа тревожно в файлове на екрана си. «Нещо не е наред», попита тя тихо. Той се стресна, после въздъхна. «Извинете, просто откривам грешки в кода, които не трябва да са там. Сякаш някой нарочно ги добавя, но ако кажа нещо, ще ме нарекат параноик». Мария го погледна внимателно. «Не сте параноик», каза тя тихо. «Доверявайте се на инстинктите си». Той я погледна изненадано, за момент виждайки я наистина, не просто като чистачка. «Благодаря», каза той бавно. Тази вечер Мария взе решение. Мартин щеше да бъде неин съюзник, дори без да знае още. С блъсъкът месец, след като започна като чистачка, Мария имаше всичко, от което се нуждаеше. Записи на разговори, благодарение на малко звукозаписващо устройство, скрито в количката й. Документи, които беше случайно намерила в кошчетата. Имейли, изпратени до принтера, които никой не беше си взел труда да унищожи пред нея. Времето беше дошло. Беше петък след обед. Виктор беше свикал спешно събрание на всички ръководители. 15 души в голямата заседателна зала на 8-я етаж. Темата, според поканата, бъдещото преструктуриране на компанията. Мария знаеше какво това означаваше. Те щяха да гласуват за продажба на компанията, на привидно независима фирма, която всъщност беше контролирана от Виктор и Георги. Докато събранието започваше, Мария чистеше коридора отвън. Виктор беше оставил вратата леко открита. Пак това арогантно поведение, че чистачката е невидима. «Колеги», започна Виктор с широка усмивка, «днес предлагам решение, което ще спаси тази компания. Както всички знаете, последните месеци са били трудни. Клиенти напускат, проекти провалят. Госпожа Петрова, нашата собственик, е занята. Затова предлагам да продадем на компания, която може да стабилизира ситуацията. Какво става с акциите на Мария? Попита някой. Ще ги купим на справедлива пазарна стойност, отвърна Георги гладко. С оглед на текущото състояние, разбира се. Мария знаеше, справедливата пазарна стойност щеше да бъде смешно ниска, след месеци саботаж. Настана моментът. Тя остави мопа, изправи се и влезе в стаята. Всички глави се обърнаха към нея. Виктор я погледна раздразнено. «Извинете, заседателната е заета. Моля, излезте». «Мисля, че ще остана», каза Мария, гласът й внезапно променен. Не повече тих и смирен, а силен, авторитетен. «Какво?» Виктор се изправи. «Коя по дяволите? Си ти да ми казваш?» «Мария Петрова», прекъсна го тя. «Основател и собственик на 80% от компанията. И ако не седнеш веднага, ще те нарека охраната да те изведе». Стаята избухна в хаос. «Това е невъзможно», извика Георги, лицето му побледняло. «Мария е в Тайланд», добави Силвия объркано. «Не», каза Мария студено. «Последния месец съм била тук, всеки ден, гледайки ви, слушайки ви, събирайки доказателства». Тя извади папка от количката си и я хвърли на масата.
записи на вашите разговори за саботаж, документи за финансови измами, имейли, координиращи предаване на информация на конкуренти. Виктор опита да запази самообладание. Това е смешно. Ти не можеш да докажеш. Мога, прекъсна го тя. И ще го направя в съда. Но първо ще го направя тук, пред всички. Тя се обърна към останалите. Повечето от вас не са участвали в това. Бяхте измамени, манипулирани от хора, които мислите, че ви ръководят, но няколко от вас... Очите й се спряха на Силвия, после на Иван, после на Елена. Бяхте активни участници. Един по един имената. Един по един доказателствата. Когато завърши, тишината беше оглушителна. Имате два избора, каза Мария накрая. Напускате сега, доброволно, и аз не предявявам обвинения. Или оставате и аз ви предавам на полицията. Решете бързо. Георги първи стана. Лицето му беше червено от срам и гняв. Ти, как смееш? Как смея? Гласът на Мария грумна. Аз създадох тази компания от нищо. Дадох ти работа, когато никой друг не те искаше. И ти решаваш да ме предадеш, да унищожиш всичко, което построих. Тя направи крачка към него. Казвахте, че чистачките са тъпи, невидими, недостойни за уважение. Но знаеш ли какво научих, докато бях една от тях? Че хората като теб са толкова заслепени от арогантността си, че не виждат истината пред носа си. Виктор опита последен път. Никой няма да повярва. Вече повярваха, каза нов глас. Мартин влезе в стаята с лаптоп в ръце. Последните 2 седмици, откакто тази жена, госпожа Петрова, ми каза да проверя кода, намирам всички саботажи. Всички файлове, които сте променяли. Всичко е документирано. Той погледна към Мария с респект. Не знаех кой сте тогава, но знаех, че имате право. Мария му кимна благодарно. Значи, тя се обърна към конспираторите. Напускате ли? Един по един те станаха и излязоха. Виктор последен, с последен омразен поглед. Ще те съдя за това. Моля те, опитай, усмихна се Мария студено. Нямам търпение да те видя в затвора. Очистването през следващите дни Мария почисти компанията. Този път метафорично. 7 души бяха уволнени. Полицията започна разследване срещу Виктор и Георги за финансова измама. Но най-важното, тя започна да възстановява културата. Свика събрание на всички служители. Застана пред тях все още в сивата униформа на чистачка. Последния месец, започна тя, работих като чистачка в моята собствена компания. Направих го, за да открия предатели, но открих нещо по-важно. Тя погледна стотината лица пред себе си. Открих, че сме загубили нещо основно. Уважение, човечност, разбиране, че всеки човек в тази компания, независимо от позицията му, е ценен. Чух как говорите за чистачките, как ги третирате като невидими, като по-нисши. И това ме разби сърцето, защото, ако можем да третираме така хората, които поддържат работното ни място чисто, какво казва това за нас? Тя свали униформата, разкривайки елегантен костюм отдолу. От днес нататък всичко се променя. Няма повече невидими хора. Всеки, от CEO до чистач, е част от екипа и всеки заслужава уважение. Аплодисментите бяха бурни. Новото начало през следващите месеци, Техновижън процъфтя по начини, каквито Мария не беше виждала от години. С токсичните елементи премахнати, истинският талант започна да блести. Мартин беше повишен до главен технологичен директор, на само 26. Той го заслужаваше. Истинската Даниела, чистачката, чието място Мария беше взела, се върна от ваканцията си. Мария й обясни истината и я повиши до ръководител на поддръжката с увеличена заплата и екип. Защо? Попита Даниела объркана. Защото видях света през твоите очи, каза Мария просто. И никой не трябва да се чувства невидим. Компанията въведе нови политики, задължителни тренинги за уважение, анонимна линия за оплаквания. Но най-важното – културна промяна, идваща отгоре. Мария често спираше да говори с хората от поддръжката. Питаше ги как са, какво виждат, дали имат идеи. Откри, че те често имат най-добрите наблюдения, защото виждат всичко, от всеки ъгъл. Един ден
6 месеца по-късно, докато Мария разговаряше с нов клиент в лобито, младият чистач Петър, току-що наед, спря да изчисти кафето, което някой беше разлял. Клиентът забеляза и каза на Мария: „Компанията ви е различна. Усещам го. Има топлота тук, която не виждам другаде.“ Мария се усмихна. „Това е, защото третираме хората като хора“, каза тя. „Всеки от тях.“ Епилог. 2 години по-късно Техновижън беше призната за най-добър работодател в България. Оборотът беше удвоен. Персоналът лоялен и мотивиран. Текучеството най-ниско в индустрията. На церемонията за награди Мария държа реч. До нея на сцената стояха Мартин и Даниела, двамата най-важни съюзници от онзи период. „Преди 2 години, каза Мария, облякох униформата на чистачка и видях собствената си компания с нови очи. Видях най-лошото в нас – арогантност, презрение, слепота. Но видях и най-доброто – хора като Мартин, които виждат истината дори когато е трудно. Хора като Даниела, които работят с гордост, независимо, че другите не го забелязват. Тя погледна към публиката. Научих, че истинската сила на една компания не е в технологиите или стратегиите. Тя е в хората. И ако не можеш да видиш стойността във всеки човек, от най-високата позиция до най-ниската, тогава не заслужаваш да ръководиш. Затова днес не приемам тази награда само за себе си, приемам я за всеки чистач, охранител, рецепционист, готвач в корпоративната кухня, за всички невидими хора, които правят бизнеса възможен. Овациите продължиха минути. След церемонията млад журналист я спря. „Госпожо Петрова, не съжалявате ли за месеца като чистачка? Трябва да е било унизително.“ Мария се замисли. „Унизително беше“, призна тя. „Но и най-ценният урок в живота ми, защото преди това аз също бях сляпа. Не третирах чистачките зле, но и не ги забелязвах наистина. Сега ги виждам. Виждам всички. И това прави всичката разлика.“ Финал години по-късно, историята на Мария стана легендарна в бизнес световете. CEO, която се преоблече като чистачка, за да спаси компанията си. Разказвана в университети, на конференции, в книги за лидерство. Но за Мария най-важното беше нещо друго. Всеки ден, когато влизаше в офиса, тя виждаше усмивките, чуваше смеха, усещаше енергията на място, където хората се чувстват ценени. И всеки път, когато минаваше покрай някой от екипа по поддръжката, тя спираше, поздравяваше, питаше как са, защото веднъж за 1 месец тя беше била невидима и никога повече не щеше да позволи някой в нейната компания да се чувства така. Това беше истинският триумф. Не в разкриването на предателите, не в финансовия успех, а в създаването на място, където всеки човек, абсолютно всеки, беше видим.